Здравейте хора, както виждате, вече завършихме поредицата. Преди 2 години някъде снимах на Among Us и реших вече пак да завършим. И вече снимам на тази игра повечето. И ако се чувате, що не качвах някакво клип, защото бях болен. И също абонирайте се за мен с камбанката, палец нагоре, поставете лайк и ако искате напишете нещо в коментарите. И приятен ги. Моля те, дай ми да сме по... Дай ми. Мамка му да поигра. Лев на един и съм крилмейт. Тъпо. И не виж, що се усвоили за това. Мога да винквам. Ма не съм импостър. Не искам от тези новите модове да играем. Защото това може да помислим, че е друг. Не. Оранжево. Зелен. Не искам да стоя с никой. Не искам... То се с... Не знам кой да водна. Левнаха двама, значи трима няма да има добре. Ми. 12. Ми с... Ето тук. Ма не ми с него. Слез. Ето ли от първия път? Сив. Добре, или е този, или е белия, или е синия. Сега ако някой умре, значи е белия. Тя е верна камери. Знам кой. Видя го съм. Ако нямат такова да се... Така само, защото да може да мислят. Значи, ето сливавия е. Няма, но този. Видя го как беше до трупа. Не. Сега ще видим кой сме воднали хора. Поне това го изгонихме, кой качах. Как ми се спи. Не, това е Филип Тейко.
От това ще го добивам от импостъра само. Знаех ли? Че е той. Що е? Бъгве. Значи правим ето така. 14 на 100% го втикаме. Много тъпа игра се е направили. Пъти беше по-хубава. Гледайте ли са? Ма какъв съм? Супер! Готово новия! Да. Гледайте ли са? Какво прави? Правим ей това. Ще ги троре с всички. И сега, коля. Стамината. И идваме тук. Колим дос. Така. Колим. Колим ги всички. Е така. Да. С нощи в углата. Така. Ще ги спя всички. Ще ги тронем. Сега ще видите как. Чакайте да говоря. Сега да кажа къде съм аз. Аз съм на... Може би тук. Например. Не ще кажа от две. От две искам. Този само да знам, че няма да се превръщам в то. Зелия. Светло. Не, тъмното. Почваме пак. Реактори. Това е тролене, хора. Тоз. Сега ще го убия този, който съм аз. Бягам. Така. Си импостър. Виж сега. Почваме да ги тронем. Не ме убиваш, ма. Ще направим дъбълки.
правих го така. Изи, ай. Ехо, да. То. Така ни дадох 91. И гонихме, благодаря много. И сега хора, идваме тук. И на това последното. Аз нямам толкова. Ще стои за това искам. Втори газ спанах и на постър. Бе, тук е вече. Има два импостъра, какво да го знам. Син. Тоест, тук ще мога. Чао. Майкото съм наредила. И трим. Значи... Кой може? Да, знах. Не знам кой ни постави. Розови. Може... Розови и синия са. Розови и синия са. И сега натискам бутона. Розови и синия са. Много сме зрели. Защото когато са импостери и двамата гласуват на един и същи човек. Значи... Ай. Усетих се. Значи, с синия пор ще кикнем. Син. И син. То. Стига е. Само да видим кой импостър. Знаех си, че поне е розови. Значи хора, абонирайте се, лайкайте и приятели. До следващия път.